gente, mãe, vou tu aparato me desafio no vídeo do Toto. Е, то това е предимно видеокамера, пък записва и снимки. Ама има и фотоапарати, които записват и видео. Един мой фотоапарат е много специален. Какво? Мой фотоапарат просто опасен, имам много неща, просто обективът се изважда. А, обектива се изважда, да. Е, този е вътре са движи, нали? Винаги обективите имат зум, движат са такива. И сега фотоапаратите са така направени, че са външно. А тук е вътре оптиката. Виждам. Аз преди бях фотограф. Ходих да снимам всякакви тържества, събития. И започнах да станах от музиката, станах музикант. Отключи се нещо музикално в мен и станах музикант. Чакай малко, да ти кажа нещо за моя фотоапарат. Моя фотоапарат изглежда като играчка, само че не е играчка, а просто фотоапарат. Е, да, те всички изглеждат като играчка. Да, фотоапаратите изглеждат като играчка. Ми ти една вещ, ако не я възприемаш като играчка, и тя ти се струва някаква трудна. Нали така? Да. Не трябва да загубваме дете. Само че, не знам, защо ти натискаш, когато свиш. Аз напротив, натискам само колкото да затува тук дупките и после отварям. За да, примерно до тук, тръбичката издава един звук, после до тук други. Ако е паунд флейта такава, там тръбичките са наредени всички една до друга и ти местиш. Ама тук си местиш само пръсти. Все едно може да се направи музикален инструмент с различни по дължина тръбички. Ама тук е направено удобно за пръстите, нали? Преносимо. Този инструмент още не е довършен. Става за ходене в планината, за самоотбрана и за свирене. Да. Ние българите сме изобретателен народ, защото нямаме, нали, нямаме много пари и трябва да направиш нещо така. Да. Направи си сам. Само, че и на мой фотоапарат трябва да се сложи батерии. Има зарядни батерии. Като този фотоапарат, който сега е тук. Има фотоапарати с зарядни батерии. Само, че има батерии и да се залеждат батерии. Да, а има, преди имаш фотоапарати с батерии, които си ги купуваш, нали? И това е удобно в планината, защото там няма къде се зареждат батерии. Може ли да го купим? Може. Ели, ще да си ми запасваш? Да. Ела, аз съм. А, е така, добре. Ти каква музика харесваш? Никаква музика. Никаква музика. Искаш да станеш фотограф без музика. Да. Това и аз така бях. Най-ми беше хубаво да снимам и не, да... Не, подкаст. Искам да стана фотограф. Искам да стана пак голям. И да карам голямото чинето. Чисто... Сигурно ще стане. И като куп. Имам колело, имам... И аз имах всякакви средства за придвижване и сега само е така пеш. Си ще купиш големи неща. Ми то, като имаш много неща и някакси изгубваш пък други. Истински, на една торта на един детски рожден ден пишеше истинските неща не са неща. Yeah.
всички са имали много предмети, играчки. Да, пък аз имам много играчки. DVD. Да, но като тръгнеш... Катя купи едно ново DVD и то ми е подарък. Аз като тръгна да обикалям из Европа и съм само с една раница и виждам какво ми трябва реално, а не толкова много багажи. И сега ми трябва един малък фотоапарат, който да е лесен за пренасене, не е тази голяма камера, да се чува на къде да е пренасене. Не, това ми изглежда не като камера, а като фотоапарат. Да, да, има и по-компактно. Това, че не е толкова съвременно, нали, директно да изпращаш видеото към разните му там интернет и удобно. Да. Ели, шапка, по-пайко, така се снимам. Но е